Как превърнах този тефтер в това? Здравейте, аз съм Глория от Artroom и доста отдавна исках да направя такъв тефтер, не точно по тази тема, но вдъхновението идва неочаквано. Тефтерът купих от Пепко преди доста време. Първо започнах като направих релефа с части от кашон и използвах тази паста, за да създам този уникален релеф. Пръстите направих от самосъхнеща глина, а буквите издълбах с клечка. В тази релефна паста има влакна, които създават един много интересен ефект. След като всичко напълно изсъхна, след около 24 часа започнах с оцветяването. Трябваше да предпазя по някакъв начин вътрешността на тефтера, затова използвах тази нейлонова турбичка. Хубавото тук беше, че тефтерът е с черен цвят и успях невидимо да прелея релефа с вътрешността на корицата. Първо нанесох основен цвят в тъмно кафяво и тук се зачудих дали не ми харесваше повече в лилавия вариант. Нанесох боята върху цялата корица, но след като изсъхна се наложи да повторя още веднъж, тъй като релефът беше доста дълбок и оставаха места, до които боята не достигаше. След това с по-светъл цвят съвсем леко нанесох отгоре върху изпъкналите части боя и така се получи този доста реалистичен ефект на дърво. Отсветих и ръката, а върху буквите нанесох светеща боя. Детайлно ще разгледаме корицата във втора част.